Младоженците Кимбърли Триоле и Хорхе Родригес са от Майами. Когато решили да сключат брак, дълго време се чудили къде да направят церемонията, за да бъде по-различна. И двамата обичат да се гмуркат. Затова решават сватбата им да е под морското равнище. Така се ражда и идеята да разменят брачните си обети край близо 3-метровата бронзова статуя в чест на годишнината от инсталирането й. На самата церемония не присъстваха гостите на двойката, само специално обучени водолази и фотографи. Булката направила сама сватбения си букет, който е съчетан прекрасно с мястото. Той е изграден от много черупки от миди, морски звезди. Специално за целувката си булката и младоженецът свалиха шнорхелите си. Да се омъжиш при статуята на Христос на 50-та й годишнина е невероятно. За нашата 50 годишнина от брака със сигурност ще се върнем и ще се гмурнем отново. Снимките не могат да опишат красотата. Според мен тази дестинация трябва да е в листа на много хора. Трябва да се дойде и да се види. Скулптурата «Христос от дълбините» е подводният символ на националният морски резерват на Флорида Кийс. Статуята е инсталирана на дълбочина от 7 метра и половина край Кий Ларго на 25 август 1965 година. «Христос от дълбините» е копие на италианската скулптура «Христос от бездната», поставена в плитък залив близо до Портофино през 1954 година.